Mama mi. Купалась нова киска со скотинки, гедем яс, сантаешь, и с другом тупаешь. Только зайцы, кайка играет, кумариша, как и Тара. Лечь на губу, тея повидается. День шутикот на иде, той горам нас тебъще нещенеш, те има волта ни, всеките победи, мокънчето виква тук, а домата се ведей. Пеят като пшените, пейте като девете деца. Пеят като пшените. А за Сънчо? Сънчо иде от горича. Да. Бикада младици се етъмно вече Кокошка? Бая кокики, либутага коко. Къде? Матица кококи. Крица коко. Коко-коко-коки пи-пи-пи. Коко-коко-коко пи-пи-пи. Всички пи-пи-пи. Падме говорички пи-пи-пи. Коко, какво имаш днеска? Пи. Рожден ден? Ни. На колко годинки ставаш? На 2. На 4. Хайде, На 2. хайде да пеем честит рожден ден. А на английски? Не. Абелазу кратко мала. На. Хепи. Birthday tea. Happy birthday, Coco. Happy birthday, Coco. Happy birthday, Coco. Shiva boya baba. Atai tu buya. Kato kaya ma.
мама как се казва? Мами. Мама. Мама как се казва? Нога. А тате? Мите. Къде е тате Мите? Там седнал. Какво яде? Ученица. Той. А ти какво ядеш? Също. Ученица. Да. Кажи чао, чао!